Българската хокейна федерация. Много интересни моменти предстоят за хокейния свят. В едно обращение на церемония преди финала, аплодисменти събира руския отбор. В обращение на Доминик Хашек преди началото на днешната програма, доминатора се обърна към началниците на Националната хокейна лига с призив: моля ви, пуснете хокеистите от лигата да участват и на следващите олимпийски игри. Не можете да си представите какво е за един хокеист да занесе вкъщи олимпийски медал, независимо какъв цвят е той. Няма по-велико усещане. Вярвам, че има достатъчно разумни хора, които ще направят всичко възможно хокейната общност да не се разделя отново, както бе преди 1998 година. Сидни Кросби ще получи трофея, който ще го изстреля в елитния клуб, тройния златен клуб на хокеистите, печелили Купа Стенли, олимпийска титла и световна титла. Това е Канада. Купата на световен шампион е в ръцете на Сидни Кросби и за отбора на Канада, който безапелационно успя да спечели турнира в Чехия с своите изяви в Острава и Прага. Само аплодисменти към тези хокеисти. We are the champions, с пълно право за отбора на Канада. Вие сте световните шампиони. Великолепни турнири за Майк Смит. Нека в края на нашето предаване ви изчета отново имената на героите за Канада, тези, които донесоха радост на любителите на хокея. Двамата вратари Майк Смит и Мартин Джонс. Нападателите Райан Орайли, Клод Жиру, Тайлър Сегин, Тайлър Хол, Сидни Кросби, Джордан Еберле, Мат Дюшен, Джейсън Спетсън, Нейтън Маккинън, Тайлър Енис, Шон Кутурие, Коди Икън и Тайлър Тофоли. Защитниците Дан Хамилс, Брент Бърнс, Джейк Мъзин, Тайсън Бери, Аран Екблад, Дейвид Сават, Патрик Уиркок. Поздравления на Канада! Благодарим и на вас, руски фенове. Искам да благодаря на доброволците, на медиите и най-вече на вас, хокейните привърженици. Благодаря ви, че поставихте рекорд по посещаемост на турнира. Вие сте световни шампиони. Чешката хокейна публика. От името на Международната федерация обявявам световното първенство за 2015 година в Прага и Острава за закрито. Ще се видим в Москва и Санкт-Петербург. Разбира се, ще завършим както подобава с химна на държавата, която доминира в тази надпревара. Химна на Канада. С това, уважаеми зрители, приключва и нашият пореден последен матч от световното първенство по хокей на лед, което ви предавахме от 1 май
до днес 17 с най-интересните двубои на световния шампионат, спечелен от отбора на Канада, с надеждите, че ще имаме възможност да наблюдаваме тези сблъсъци в следващите години. От мен Ценко Симов и от колегата Иван Петров. Приятна вечер и до следващи срещи с най-големите отбори в света по хокей за лед. В навечерието на 24 май БНТ HD